Школата на Питагор е един от основните първообрази на много по-късни духовни общности, включително на богомилството. Тя от своя страна е адаптиран модел на старите египетски храмове за посвещение. Питагор основава своята школа в Южна Италия, след като получава посвещения в жреческата мъдрост край Нил, в мистериите на Заратустра и на персийските маги, в халдейското и юдейското тайно знание. Най-общо, школата на Питагор е била разделена на външен, екзотеричен и вътрешен, езотеричен двор. За преминаването на възпитаници от единия в другия, освен специални изпитания, е имало и период, обикновено 5 години, в който ученикът е трябвало да спре да говори, а основно да слуша и наблюдава. Същото правило е спазвано и при подготовката на богомилите за преминаване от общността на оглашените в тази на верните, или с думите на Иисус, от призвани в избрани. Във вътрешния двор на Питагор са били разположени статуи на 9 музи, но в техния център е имало и статуя на музата на тишината, с палец върху устните. Тя е била централна и най-важна фигура във вътрешния двор. В старите елински легенди и митове обаче липсва такъв персонаж. И липсата му всъщност не е точно липса, както липсват диалози и истории за един друг образ от гръцкия пантеон, за една леля на 9 познати музи. За богинята Хестия се смята, че първоначално е била сред 12-те олимпийци, но в последствие е била заменена от Дионис. Тя е най-голямото дете на Кронос и Рея, кака на Зевс, Хадес и Посейдон. Питагор е обичал да говори за нея. Днес Хестия се смята за богиня на домашното огнище, една от типичните човешки проекции в повърхностните плоскости на разбирането. Но както и Питагор е казвал, Хестия е всъщност тайният централен огън на творението. Има защо тя да е единственото аниконично олимпийско божество. Тоест, за нея не е създадена или почти липсва антропоморфна представа. Липсват нейни репрезентации в храмовете и светилищата. В редките случаи тя е представена неподвижна, с покрита глава. Тя е пазителят на божественото начало, центърът и покоят на всичко. Тя не се показва, не се бори за нищо, присъства в тишината. Истинското женско начало. Ако приемем останалите богове за предмети от някакъв вид, Хестия е пространството, в което тези предмети могат да съществуват. Музата на тишината е истинският извор на вдъхновението, което може да приема различни форми на изява в останалите музи. Както възпитаниците на Питагоровата вътрешна школа, така и ние сме призвани да се докоснем до това начало. И въпреки, че днес е все по-трудно съзнанието на човека да бъде свободно, чисто и спокойно, няма друг път към храма на себепосвещението. Дано го осъзнаем, понеже трябва и да го приложим, ако искаме ние също да встъпим във вътрешния двор на живота. Той е вътрешен именно поради това, че не е в периферията на проявеното, защото е тайното оживяване на изявата, одушевяването на битието, тишината. Хестия е най-благата и кротка, любяща, нежна и прощаваща сред всички богове. С други думи, пълна свобода.